Гръцките власти отмениха допълнителното изискване за тест за COVID-19 за вакцинираните и преболедували граждани, влизащи в страната. При разкопките в края на сезон 2021, екипа на доцент Людмил Вагалински откриха костите на 7 млади мъже, затрупани в античен град Хераклея Синтика. Днес църквата почита свети великомъченик Теодор Стратилат. Негово високо преосвещенство Неврокопски митрополит Серафим отслужи литургия в единственият в община Петрич храм в село Митиново, носещ името на светеца. Петричанин влиза в затвора с обвинение за разпространение на наркотични вещества. Върховните магистрати са потвърдили присъдата на колегите им от Благоевград. За изминалото денонощие са доказани 8012 нови случая на коронавирус по данни от Националната информационна система. Изследвани са 37509 проби. Добър вечер, уважаеми зрители! Това са новините на телевизия БАЦ във вторник, 8 февруари. Аз съм Любка Митева. Гърция облекчава правилата за влизане в страната. Гръцките власти отмениха допълнителното изискване за тест за COVID-19 за вакцинираните и преболедували граждани, влизащи в страната. Подробности за нововъведенията вижте в следващия репортаж. Вече влязоха в сила новите правила за влизане в южната ни съседка Гърция. Какви са те, ще разберете само след секунди. Преди това да направим един бърз поглед на трафика през гранично-контролно-пропусквателен пункт Кулата Промахон. Освен силният вятър, чийто жълт код за днес бяхме предупредени, има и опашка от тежкотоварни автомобили, която обаче не е повече от 3-4 км. Най-вероятно се обработват малко по-бавно документите и не се очаква според граничните власти да има повече забавене в преминаването на тежкотоварните автомобили. Но да бъдем тук днес е акцент е новите правила за влизане в Гърция. Вече може да влезем в южната ни съседка с сертификата за преболедувал COVID-19, но има едно условие, на което трябва да отговорим. Какво е то? Вижте в следващите минути. По информация на посолството ни в Атина, българските граждани, пътуващи за Гърция, трябва да представят един от следните документи. Сертификат за вакцинация срещу COVID-19, валиден от 14 дни до 9 месеца от поставянето на втората доза. След поставяне на бустерна доза, сертификатът е валиден за неограничено време. Уверение за преболедуване, което е издадено 14 дни след първият положителен PCR тест и важи до 90 дни от посочената дата на диагностициране на заболяването. Негативен резултат от PCR тест, направен до 72 часа, или отрицателен бърз антигенен тест, направен до 24 часа преди влизането в Гърция. Всички граждани, с изключение на шофьорите на тежкотоварни автомобили, следва да имат генериран QR код след попълване на Passenger Location Form. При необходимост от съдействие, българските граждани могат да се свържат с посолството ни в Атина на дежурен директен телефон, както и с генералното ни консулство в Солун. При разкопките в края на сезон 2021 екипа на доцент Людмил Вагалински откриха костите на 7 млади мъже, затрупани в античен град Хераклея Синтика. Екипа на доцент доктор Виктория Русева установи след проучване, че това са костите на млади мъже, затрупани в античния град при голямото земетресение. През археологическия сезон за 2021 година екипа на доцент доктор Людмил Вагалински направи доста и големи открития при проучванията в античен град Хераклея Синтика. Едно от тях бе и намерените кости, които ви показахме и в емисията новини още в края на археологическия сезон. Тогава костите, които бяха открити точно тук в тази част на античният град, бяха предадени за обследване, за да се установи на каква възраст са били починалите и дали са били затрупани при силното земетресение от 4 век. Вече има официална информация за това,
Какво е открил екипа на доцент Вагалински по отношение на костите? Става въпрос за 7 млади мъже, а повече подробности за това какви са били те, как са починали и имало ли оцелели сред тях при силното земетресение, вижте в следващите минути. Седмина млади мъже са намерили смъртта си под срутения тухлен свод на подземните цистерни, разкрити през сезон 2021 година в Хераклея Синтика от екипа на доцент доктор Людмил Вагалински, съобщиха от Археология Белгарика. При силното земетресение в края на 4 век те са загинали от тежките си травми веднага, с изключение на един от тях. Според изследването на доцент доктор Виктория Русева от Института по експериментална морфология, патология и антропология с музей при Българската академия на науките, въпросният индивид, обозначен като 2N, е преживял известно време затрупан от телата на други двама и от архитектурните рушевини. Той е бил на около 20 години с тежка вродена малформация на черепа, свързана с неврологични изменения и умствено изоставане. Предполага се, че е имал затруднения с храненето и сговора, бил е възприеман като уродлив от съвременниците си. И още нещо, два от откритите наблизо черепи са на негови близки родственици. Очаква се да бъде публикувано пълното изследване на доцент доктор Русева върху костите на загиналите хераклейци. Днес църквата почита свети великомъченик Теодор Стратилат и свети пророк Захария Сърповидец. Свети великомъченик Теодор Стратилат бил родом Евхатия, назначен за Стратилат военноначални в Ираклия край Черно море. Станал известен с добродетелният си живот, мъдрост и храброст. За Христа търпял много мъчения в тъмница и на кръста. Накрая, посечен с меч при император Линикий 4 век, четем в неговото житие. Днес по повод празника, лично негово високо преосвещенство Неврокопски митрополит Серафим отслужи празничната литургия в единственият в общината храм в Петрич в село Митиново, носещ името на светеца и отбелязваш храмовият си празник. Имен ден имат всички си имената Захария и Захарин, Захарина и Зарко. Честит празник на всички именици! Вярата ни като православни християни по никакъв начин не може да бъде считана за нещо, което е от миналото само, което не е актуално днес и което ни прави малодушни или пък негодни за съвременния начин на живот. Слава Богу, забелязва се, че все повече хора, особено в изминалите 2 години на изпитанията чрез пандемията, все повече хора се уверяват в това, че без Христос животът ни е празен. Без евангелските ценности, без Словото Божие, животът ни няма никакъв смисъл и още повече пък, когато се доближи до нас смъртта чрез някаква бързо разпространяваща се и бързо протичаща болест, тогава още по-лесно ни се отварят очите, за да проумеем, духовните очи, за да проумеем, че не тук свършва животът на човека, че нашето предназначение е за вечен живот с Бога. И ако в дните на изпитания не успеем и не проумеем тези неща, то тогава много трябва да се трудим над себе си, за да се пробудим и да приведем душите си към покаяние, т.е. към промяна, която да е скъсване с греховния начин на мислене, греховния живот. Страстите, в които сме се оплели и които ни притискат и ни привързват силно към света и към този земен живот,
Всичко това следва да се борим, да преодоляваме, да отхвърляме, така както и мъчениците са приели чрез множество страдания да изтърпят тях, защото колкото и много да се, колкото и дълго време да са траили, това е нищожно в сравнение с вечността, която обаче се определя от начина на живот, който имаме тук, сега, в този свят. Самото село Мидиново и самият храм Свети Великомъченик Стратилат изпитва голяма радост, защото днеска нашият владика можеше да служи във всеки храм. Примерно било в град Благоевград, в по-големите градове. Но той и като нашият небесен Отец, Господ Исус Христос, не прави разлика между богато село, бедно село, голям град, а Господ винаги беше сред бедните в обществото. Той благославяше и помагаше на всички, така и нашият застъпник пред Бога, Неврокопския митрополит Серафим, е именно този, на този празник тук с нас, защото ние имаме два празника посветени на Свети Великомъченик Теодор Стратилат, зимния празник, който е сега, и летния празник, който е на 8 юни. Живот нека... и здраве, тогава да дойде. Пак... Дай Боже, пак да се видим. Щом се виждаме, значи сме добре. Дай Боже. Благодаря на всички, които дойдохте, да бъдем заедно. Си празник, кой ще дадеш? Живи здраве. Петричанин влиза в затвора с обвинение за разпространение на наркотични вещества. Върховните магистрати са потвърдили присъдата на колегите им в Благоевград срещу пласьор на марихуана. Петричанинът Л. Петков влиза в затвора за 2 години и 6 месеца. Наказанието ще изтърпи при първоначален общ режим. До последно дилърът от Петрич не признава вината си, информираха от съда. Освен престой в килията, Петков трябва да плати глоба в размер на 7000 лева. Припомняме, че делото срещу петричанина започна преди 4 години. През 2017 година са го арестували с половин килограм марихуана на обща стойност 2637 лева. Продал я е на съгражданина си С.Т. Христов, близо до оранжериите в града. За изминалото денонощие са доказани 8012 нови случая на коронавирус по данни от Националната информационна система. Изследвани са 37509 проби, от които 7008 PCR и 30501 бързи тестове за антигени. В процентно отношение броят на положителните случаи спрямо броят на направените тестове е 21,4%. Процентът бележи ръст спрямо предишното денонощие. Това бе по-важното от днешния ден. Благодарим ви, че избрахте новините на телевизия БАЦ. Може да ни следвате и в социалните мрежи Facebook и YouTube, където следим за вас целият информационен поток. От името на дежурният екип ви желаем спокойна вечер, дами и господа! Днес ни очаква облачно време, на места с превалявания от дъжд, а в планините от слаб сняг. Минималните температури ще са между 1 и 6 градуса. Над Западна България облачността ще се задържи значителна, на места преди обяд са слаби валежи. Над източната половина от страната облачността ще е разкъсана, в много райони до предимно слънчево. Вятърът ще се ориентира от изток и ще е слаб до умерен. Над планините от западната половина от страната ще е предимно облачно и мъгливо, преди обяд са слаби валежи от дъжд над около 800 метра от сняг. На изток облачността ще намалее, на места до предимно слънчево време. Ще духа слаб до умерен вятър от източна четвърт, при вечер ще се ориентира от юг. Максималната температура на 1200 метра ще е около 4 градуса,
на 2000 метра около минус 1. Четвъртък ще е без валежи, с повече слънчови часове. Вятърът ще отслабне, в отделни райони ще стихне и там рано сутринта ще се образува мъгла, която ще се задържи до около обяд. Сутрешните температури ще се понижат още и минималните ще бъдат между минус 2 и минус 3 градуса, а дневните в повечето райони ще са малко по-високи, предимно между 7 и 12 градуса. По-късно през деня от запад ще се появи разкъсана висока облачност. В петък от юг-югозапад ще се пренася топъл въздух и дневните температури още малко ще се повишат. Сутрешните ще са около нулата. Облачността ще бъде по-често значителна. На места от запад на изток ще има валежи от дъжд.